съм тук. Денеска повторно ќе играме Майнкрафт. Ова е втора епизода. Втора епизода, да, точно. Значи во една епизода, ако гледаше некој, ние бевме... Мене ми фрли од играта и се задличи, јас бев... Не удари. Јас бев натре... Мичо, не. Не удари. Јас бев натре во земјата и Петар ви умиравме и сега се овде своривме на ново место. И да, сега сите има нови скинови, мислам, јас не имам, ти имат. Ова е во Петар од минатата епизода, а ова е Мики од минатата сезона. Мишки му биеш? Не. Не ми ја храна, морам да јадам. Ја имам 3,5 срциња, ќе му биете. Абе не, Мичо, не треба. Требаше да истражам куките на вещерката, не ја кажам за ова. Ајде. Абе, не знам зашто да се кира? Да, не знам зашто толку брзо зборам овие видеоци. Значи, епа. Леле, ама ми коч. Чушка горе. Това вещерката да се дела унатре ви чуш. Стварно, гледай супер. Я ми коч. Не закочи на мен. Мичо, ами како да се качамо? Собирай блокови. Абе, леле, ја цело време съм пливал, не съм трчал. Шо е, Мичо? Не, може се пак качу. Кога се качу, бе? Горе има крафтинг тейбъл и колджун, мислям така се. Има нещо! Абе, дечки! Има нещо, гледай! Бене! А имате ли стакло некој? Песок има ли? Ајде го ке... Бас да направим такви... Не, боја, гледай ке излага како некој ефект од неја. Што тоа? Да видим. Тоа е отров, да. Ајде најдемо, Петар, не мора. Леле, песка стварно ли? Ајде најдемо песок и да го испечеме да земеме да направиме такој гос барелс и да го земеме тоа. А имате ли храна? Ја не имам. Ја не имам. Ти мене ќе му биеше. Најме. Ја гледам, знам што може се. Ќе има тржам. Песок. Мишо, ти колку се гледа? А има кој на камне? Оваца. Леле, ами кочи ова нешто. Ојвам. Еј, отапти уби. Ја имам храна. Ојвам. Еј, видим шекер ми трести. Зачо? Шекер ли ќе правиш со нив? Па, може? И да не го јадеш после. Нема. Орхидеи. Кај? И кај сега не може да кажеш кај? Најди си ги. Еј, спанаат две печурки да се... Ја, кај съм немам појм, јас за го Ја, изгледам. конј. Песок! Кај песок, бе? Конечно. Јас имам две вуни, вие си ногите вуни. Леква е водата ова. Јоцо, на мене треба јадење. Гледай, леле каква има форма. Сакаш и кокошка? Пецка, гледай форма, гледате форма, гледате од мојот екран. Гледате од мојот екран. Пецка, погледни од мојот екран каква е форма. Петар, од мојот екран, погледни формата. Каква е водата, погледни каква форма има. Стварно. Не. Бус, гледай, значи пола е обичен, пола е црн. Црна водата ми. Не, водата, тоа сакаше да кажем ја. Бе, нека не ме забавате, дай јадење малку. Ја ќе убиам една свиња. А ја шо трча? Кокошка има тука. Како да станем од коњу? Абе, шо јадам јас Па сега? клечи. Стисни там да клечиш. Дечки. Ајде да ми жме од звукта. Заши ме. Може Мене ми се пуни, не ми се ни трошат. ја ќе се телепортирам. Трча. Ја ќе се телепортирам кај некој. И ки мене. Кај мене ја треба свиња. Петар на коњ. Орхидеја! Леко ми кочи. Орхидеја или пецка? Орхидеја. Значи, Шо бе? еве. Гледай. Свиња два ја утепа. Мичо, двај... Леле, ами коче, бре. Ја Леле, имам бро. орхидеја. Добре, пецка. Знаеш шо? Ки го скршам пичурката. Гледай, да пишувам. Петар, и ја имам 3 печурки мене. Со време кликам... Гледай, не. Ја имам шекерна треска у мене. Гледай. Гле. Кликна во оса, текнати. Ајде. Ќе се чекам ја. ТП. Мичо. Не, Пецо. Мичо, кога се викаш ти со голем?
Я. Все са големи букви, Мишо. Абе, като да го напишем на твоето име, има време. И я имам. Абе, трябва да копам, Бе. стемнува се. Чек. Мишо за куче. Леле. Аз се стемнува се. вия. Колко идите на вещерка да ги преживеем? Стоварно. Кой е там? А? Петър, съм я. ти си, леле. Ги сплаши. Як е прибитовано ще работи. Това има много живота. Знаеш колко? Добре, пецкай, не така. Я. Ето сега. Скелетон мислиш ли ти? А? Крипер мислиш. Куче! Я отидем около Китайка. Не, но аз не им куче. Друг път ли снима на ваш свет? Петър, що става орхидея? Бе, така. Що става? Орхидея, тук плават всеки. Аз викам орхидея, то може не е орхидея. Аз се на насред скали. Слайм! Кай, шо? Надвор слайм. Мичо, лава, як я убием. Татрута фото от това. У печурката. Ставаше една печурка, сега е орхидея. Не гледам, Мичо, А вещерка. сега е орхидея. Леле е на вещерка. Кай? Там. Бе, сега ке дойде. Кой ме се Мичо, ти си бил надвор, бе. Не загради. изпадни? Абе, загради ямовите. Не може да прокажа. Само скелетът не може да пука. Паяц, що ти викам? Не може, он то отвода. Чакай, тръгни се, Мичо. Мичо! Гледам, Абе, кой става тук в работа? Остави Бегайте. Петър. Петър, бегай. Остави го. Петър, бегай оттаму. Оттай! И аз Мичо. Мичо. Чакай. Я сега ще... Леле, Мичо, ще убием. Брат, бегай оттаму. Да съм торчо. Откъде ти каменя? Откъде ми пън- Можем да направим шекер, я. Кой сака шекер? И един пак А защо да ги печем ние? пипър. Я си имаш и песок. Имам песок. Ето Имаш... с древа ги изпечем. На, ти вземи, я го печу, ти оставам песок. Я ке направим И аз стави древа. шекер. Много дръбца, я знам толкова да това е дърво. Петка, не правите така, шекер не я троши. Ай направи Мичо преди ковчег. Не нека ми ги чува работите на мен, защото имам да напагам надвор. Доста до ми. Ако влезем в латрофта, Йоцо, ки умреш. Нищо. Той е Петър. Ама добре, ти можеш да се телепортираш към нас. Ние при тебе не можем. Да, айде бе. Шо? Ковчег. Ковчег и чекай. я нямам дърво, що сега? Я ги имам 10 древа, може. Я 13. Извини, Чакай. Мичо, да отвориш крафта и Идите ти там. вода. Ало, дайте ковчег. Ти иде там стаклото на тебе. Ей, влога, най-више ме разва да ставам работи. Айде бе, остай се. Кой сака печурка? Цъп. Орхидея. Аз ми имам 26 кола. Лелей. А защо? Абе, кай е отрова? Петър, ти ли като я направи? Не. Я ga взема, гледай. Маймунере. Я стакла. Не! Я ми го я. Тебе те изгледа дека ти е енчентан това. Стварно. Шо отров е во? Пойзон. Да. Пойзон. Мичо, И това изпига. ай дай Спием. стъпчиня. Дай едно стъпче тай. Имам две. Чакай, тук има. Имам ги Nope. 16. Я имам 17. Кой Кай бе. О, я не ги гледам. И шо бараш има ги 17, шо ке си толкова. Я не ги видох. Я сега... Ай, нека да Мичо, го... стай печурките у ковчег. Айде отградите ме. Я не да не си я троша. Сега ми имам рака, бе. Абе, со рака. Абе, и сеу често. Да се потръгнах песка, не е било. Петър, Защо? не ги взима, остави ги там. Дечки, ако умрам, я не съм. Има два. Знам, я ги направи. Какво? Трябва да вземем gunpowder и да го створим, да го Ебо, направим... две Петър, тук отрова. Абе, мисля да вземем gunpowder и да го направим напитък за фралание. Стварно. Еве крипер. Ама трябва И ако го фърнем, он ще умре. Трябва ни на какво? Какво се викаше това, ще се прави напитък? Не, сега да не ми кой, че не е смъртв. Фак.
А що това? Крипер. Факт, значи закочим и там... О, брате ми. Петър, чите горе. Йоан has blown up. е тъпа. Я не знам вече. Тъпа. Защо не си скратиш името? Какво е Пецо? Пример или Петър? Па ти онлайн ми го направи така. А я ке си изключам и пак ке си включам. Айде. Пето лев да гейм. Що с си? И аз телефон. Айде, как? Бе, ми закочи. Абе, айде, някак да излучи сега ми кочи. Я сега пъй не ми кочи. А името да се. Име. А как името да се? Леле бе петка. Абе, там ще пишува сеттинг си профил. Профайл и там ще си. Мичи също да... Леле, бе, що ми това го кочи, гле? Че си преживеем. Ем ковче го. А? Какво се И вика? къде така се покажува? Бе, знам, така. Така се покажува по некъде. Остави го, нищо няма това проблем. Ей, тюлезе му ковчеко. А как сетинг си? Леле, бе, пецка, профил. Ти му викай профил. Джон, як изпаднам йоло и ти одам нигде. Си тук пак умреш. Колко левели я изгуби? И аз съм още 0 левел. И аз съм нула, Мичо. Някой малък. Скелетон. Знаете ли нещо към да направим? То съм явно. А не слушаш някой какво малък? Той е надвор, бе. Па да, скелетон. Абе, надвор. Не го играте надвор, не кай надвор. Глепа. Абе, няма тук малък някой. От играта. Я ки завършим това епизода, много ми коче. Не било... Kaj se jaz stvari do nadvor? Айде, лава, я ти за това отвори. Кай си? Абе не съм я съм на далеко место. Кай, бе? Я много къде? Абе, глуп ли си? Стай още на блок, стай. Чакай се, я играм от Петър, Мичо. Як я взема твоя телефон? Дай ми ти моя телефон. Те така. Не крипе. Не, слайм. Айде, як я отварям вратата. Айде. Защо като сега дом тук всяка на Петър му кочето? Айде, дойте. Бегай! Айде. Спаси сега. Затвори йото. Хюх. Добре да го завършим това епизода сега. Чекай, пас много да ми янака. Петка, ти знаеш ли да направиш? Диеш от third person. Но, не знаеш. Знам дека не знаеш. Не знам, стишеш видео и тук. Теретото. А как я завършим видеото? Бам. Айде. Pero айде бе. Чакай бе. Айде. И шо айде. Това ќе биде сега значи за ова видео. Ако сакате уште вакви преживувања, Из видеото. секој ставете лайк, шер и сабскрайб и се гледаме во наредното видео. И чао! Чао. Чао.